Капка по капка водата става все по-ценно богатство на Майот, най-бедното място в Европейския съюз. В тази френска територия, край източния бряг на Африка, крановете текат само в един на три дни. Това се случва поради продължителната суша, която се осложнява от години на недостатъчни инвестиции и лошо управление на водните ресурси. Заболявания като холера и коремен тиф се разрастват, а френската армия дори наскоро се е намесила, за да разпредели водата и да потуши напрежението около доставките. Кризата е предупредителен сигнал за френското правителство относно предизвикателствата и разходите, свързани с управлението на изменението на климата в отдалечените територии на страната. Трябва да избирам между това да си взема душ или да запазя водоснабдяването си. В Майот цялото население е лишено от течаща вода един на всеки три дни. В някои къщи като моята това е почти всеки ден. Раша помага за координирането на протестно движение, наречено Майот е жаден, което търси отговорност за предполагаемото присвояване, течовете и липсата на инвестиции в устойчиви водни доставки. По време на един от последните протести жителите пееха, крещяха и блъскаха празни пластмасови бутилки, докато влизаха в сградата на компанията за управление на водите на Майот. Майот изпитва липса на вода. Този недостиг ще бъде глобален след няколко години. Това е възможност за всички французи да бъдат солидарни с нас. Да бъдат с нас, за да намерим решение и да направим ситуацията в Майот видима. Защото това може да се случи във всички френски департаменти. Правителството възлага надежди за предстоящия дъждовен сезон, въпреки че жителите твърдят, че това няма да е достатъчно, за да се решат дълбоко вкоренените проблеми. Преди това водата е била едно от редките богатства на Майот. Планинският и горист район Комбани в централната част е бил пълен с извори и усеян с реки. Резервуарите в Комбани и Дзумоне, разположени по-на север, са осигурявали 80% от водата, разпределена на острова. Заради глобалното затопляне и неправилното използване от фермерите обаче, повечето от тях пресъхват или са останали под критичния минимум.